канихме на гости в домовете си. Те идваха, контактуваха с нашите семейства. На моята майка викаха майко. И беше много приятно. Приятелки, моята приятелка се казваше Ким Гун Сун. Скъпа приятелко, ако си някъде, ако си жива и здрава, да оставят поколения като тях, каквито те бяха, защото съм с прекрасни впечатления от корейските деца и изобщо от корейците. На Зен Раквон и Пак Ин Сук искам да кажа, че не съм ги забравила и докато съм жива няма да ги забравя.